Някъде нещо в еволюцията очевидно се объркало. Всички знаем, че хищниците ядат тревопасни, а те на своя страна растения. Това е познатата ни хранителна верига. По пътя обаче нещо се е счупило и в даден момент някои растения са започнали да ядат животни. Днес, скъпи приятели, ще ви запозная с 11 зелени хищника, които успешно ловуват и си похапват месце. Изобщо не говоря само за насекоми, ами и за по-големи животни, като например тази птица тук, или пък тези гущери. Останете до края на видеото, за да видите още грешки на еволюцията, пък и по някое време ще накарам моята хищна Дионея да захапе пръста ми. Ей, само да не забравяйте да се абонирате за канала и да чукнете тази камбанка за още подобно съдържание. Промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги, изписвам тук и тук. А ако случайно ви се чете нещо интересно, може да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, какво цвете си гледате вкъщи? Търснете набързо един коментар да видим. Африканска хиднора. Започваме с едно растение, което е сякаш от друга планета. Не само на външен вид, но и по начин на живот. Всъщност, това е примитивно растение, още от праисторията на Земята, което оцелява днес в Африка благодарение на интересна хищническа тактика. Когато цъфти, хиднората отделя мирис на ако. И сигурно се сещате, кои животинки са привлечени към този аромат. Насекоми от всякакви размери и най-вече бръмбари бързо се насочват към сърцевината му, където лепкава течност ги пленява. Най-интересното е, че не ги разгражда, за да ги яде, ами ги държи като заложници за определено време, докато те не се оттъркат хубаво в прашец. След това ги пуска и се надява, че насекомите ще посетят друго растение от противоположния пол, което да оплодят. Хиднората има и друга тайна. Тя не фотосинтезира, както повечето растения, ами е паразит и взима хранителни вещества от корените на други дървета. Дърлингтония. По-известна като лилия кобра, заради външния си вид, това растение, също като змията, обича храната си жива. Тя дори има и малък израстък, който наподобява езика на отровните кобри. Дърлингтонията, както повечето хищни растения, вирее на места с малко хранителни вещества в почвите и затова разчита на други хитринки, за да си набави нутриенти. Начинът, по който улавя плячката си, също е интересен. Тя ги привлича с ладникава миризма и веднъж влезли отдолу, насекомите се дезориентират, тъй като кобрата има няколко фалшиви изхода. Така плячката неусетно слиза все по-надолу и по-надолу, докато не се заклещи, и соковете на растението бавно започват да я разграждат. Вирее по западното крайбрежие на щатите и на големина може да достигне до 80 см. Изобщо не е малка. Борнейски пичер. Тези растения много наподобяват кана и са може би най-известните и разпознаваеми хищни растения на планетата. Един вид от джунглите на Борнео обаче е развил много странна симбиоза с едно животинче. Запознайте се с планинския тупай, чието ежедневие през цялата година е едно и също. Спокойно, растението не се храни с него. Всяка сутрин тупая става и облизва капаците на всички питчери в околността. А след това хубаво ядене, сещате се какво следва. Екскрементите се плъзгат по стените на питчера, падат в течността и така растението си набавя нужните хранителни вещества. Естествено, заради формата си събира и вода, произвежда разграждащи ензими и пленява някои насекоми, които яде. Но главно оцелява благодарение на малката животинка и нейните акита. Тропически питчер.
Като цяло, растенията тип кани са над 150 вида. Като някои са малки и разчитат на дребни насекоми, а други стават доста по-големи и успяват да уловят птици, както е случая тук. Когато се оформят напълно, каната се пълни с дъждовна вода, но и с специални вещества и ензими, произведени от растението, които бавно разлагат плячката. Някои видове разчитат на супер гладки ръбове и непредпазливи насекоми, които падат в капана и повече не могат да излязат. Други обаче са доста по-хитри. Те отделят сладък нектар, който мравките направо обожават. Но той се намира под капачето, директно над каната. Тогава им трябва само лек полъх на вятър или пък дъжд, който да раздруса вратичката и да бутне насекомите в каната, където бавно ще бъдат разградени, а растението нахранено. Някои са си направо гигантски по размери и си позволяват да ядат охлюви, че дори и мишки. Рафлезия. Звучи много красиво и определено изглежда така, но нека ви кажа и прякора на това растение. Цветето труп. Името идва от миризмата, която отделя, когато цъфти. Тя е на разлагащо се тяло. Рафлезията е паразит, който се среща в Индонезия и се смята за най-голямото цвете на света. В отвора в центъра му може да се побере човешка глава, а диаметърът му е около 1,20 м. То няма корени, стебло, че дори и листа. Но за сметка на това има козина, мустаци и зъби. Вонята на мърша привлича конски мухи, които винаги търсят месо. А рафлезията това и чака. Насекомите са подмамени в сърцевината на смъртоносен лабиринт. Тези, които оцелеят и се измъкнат, носят със себе си обилно количество прашец, чрез който да оплодят друго растение от вида. Абе, паразит от всякъде. Утрикулария. Сега ще ви запозная с най-гениалното, или казано на български, най-тарикат растението от всички. Пренасяме се в красивата Венецуела, където по върховете на планините вирее бромелията. Тя събира дъждовна вода, а в нея има купища малки животинки, с които сформират симбиоза. Когато умрат, стават нейна храна. До нея обаче често се среща и хитър крадец. Това е утрикуларията. Тя си проправя път до пълните с храна басейнчета на бромелията и залага капан. Сформира малки мехури, източва водата от тях и оформя камери с вакуум. Всяко мехурче има клапа, която се активира от специални косъмчета. Когато дадено животинче се доближи до вратичката и докосне косъмчетата, вакуумът моментално го засмуква в мехура и утрикуларията започва да го разгражда и яде. Този паразит няма корени и това е единственият му източник на хранителни вещества. След като обилно се нахрани, пуска стебло към следващата бромелия. Така, скъпи приятели, отново неусетно сме в средата на видеото и ако всичко тук ви е било интересно, може да ставите по един палец нагоре в подкрепа или пък да ударите едно рамо чрез бутона Thanks под видеото. Хайде обаче сега да продължаваме с още по-опасни растителни хищници. Мокасин. Знаехте ли, че има вид орхидеи, които са хищни и си падат по свежи насекоми? Един от тях е така нареченият мокасин, който се среща на територията на САЩ, Канада и Австралия. Тази орхидея пуска сладък аромат, който е неустоим за боболечките, примамва ги в белите си капани и оттам сетне ви е ясно какво става. Бавно ги изяжда. Интересното е, че капачето или вратичката отгоре е прозрачно и когато се притвори, насекомото се опитва безброй пъти да мине през нея, докато не се изтощи напълно и не се предаде.
Друг интересен факт е, че мокасинът е генетично свързан с ябълковите дръвчета, което предполага, че е имало период в далечното минало на Земята, когато родственик на плодородните овошки може би е бил хищен. Дионея. Сега стигнахме до любимото ми растение в офиса. Дионеят, или по-познато като венерина мухоловка. Характерните листа с израстъци като зъби я кара да изглежда наистина заплашително. Жертвите си привлича отново с сладък и ароматен нектар, а шесте косъмчета по средата с пусъкът, който я активира. Смята се, че това тук е най-умният хищник от растителното царство, защото може да брои. Единствено при 5 докосвания капанът се затваря и боболечката е пленена. Защо обаче е толкова добра по математика? Затварянето на всеки един от капаните изисква страшно много енергия и улавянето на нещо, което не може да изяде като капка или буклуче, е напразно изхарчена енергия. Затова, когато докосна някое косъмче един път, нищо не се случва. Тя брои до 5. Нека видим дали ще се затвори на пръста ми. Оп! Между другото стиска. Хайде сега. Преди да е започнал да го разгражда, да го извадим нежно. И капана е напълно затворен. Мухоловката помни докосванията за 15-20 секунди, след това рестартира брояча. Не си мислете обаче, че след като я затворих изкуствено, тя е прецакана. Дионеята продължава да брои и чак след като стигне нужния брой, тогава започва да произвежда сокове за разграждане. Сега като разбере, че в нея няма нищо, до час и нещо ще се отвори и отново е готова за лов. Дрософилум. Това е най-рядкото хищно растение, което се среща на Земята и всеки попаднал на него е истински щастливец. Вирее на териториите на Испания, Португалия и Мароко и както повечето хищни растения, не може да си набави нужните нутриенти заради бедните почви. Дрософилумът прилича малко на бодливо храстче, но вместо бодли има косъмчета с лепкава течност, която може да разгражда насекоми. Вместо да се затваря и да хаби излишна енергия, то разчита на това боболечките сами да се увъртят в лепилото и да попаднат в капан. Това растение може да стане толкова голямо, че спокойно да лови колибрита и доста по-едри насекоми. Сами може да видите на вашите екрани каква колекция от скелети си пази. Стилидиум. Запознайте се с едно цвете, което е по-известно с прякора си. Растение с пусък. Защо се нарича така? Ами, когато някое насекомо активира косъмчетата, то скорострелно изстрелва специално пригодено на чук листо, с което да притисне плячката си. На едно стебло може да има множество цветчета, всяко от които е снабдено с чук и е своеобразен капан. Когато лови нещо в него, започва производството на ензими, които да разградят жертвата, а растението да се нахрани. Стилидиумът е доста разпространен и се среща в Европа, Азия и Австралия. Повечето видове от нея вече са загубили способността си да похапват жертвата, ами използват този спусък, за да закачат пършеца на насекомото, което след време освобождават с надеждата то да стигне до растение от противоположния пол. Знаехте ли, че научните предположения за това хищническо поведение на растенията са, че преди около 70 милиона години нещо в климата на Земята се объркало и растенията трябвало да намерят друг начин да си набавят вещества. Затова се обърнали към лов. Има дори сценарий, в който тези кадри е могло да бъдат реалност. Но, слава богу, еволюцията ни е пощадила. Алдрованда.
Това странно растение е еквивалентът на венерината мухоловка, но под вода. То е значително по-малко, но разполага с подводни капани, които заклещват малки подводни обитатели за части от секундата. Името му на английски е водно колело и това идва от факта, че капаните му са разположени в кръг, за да може да покрие максимално много територия. Разпространено е в Европа и дори има информация, че процъфтява около Чернобил. Разбира се, това няма нищо общо с радиацията и то не е мутирало скоро. Русянка. Това растение е най-красиво за наблюдение, докато убива, колкото и странно да звучи. Среща се по целия свят, че дори и в България. И може би някои от вас са имали щастието да го видят из блатистите местности. Листата под формата на косъмчета са завършени с капчица сладък и лепкав нектар, който обаче съдържа и ензими, разграждащи месо. Когато усети вкуса на пленената жертва, русянката се затваря и улавя плячката си в капан. Така другите косъмчета се изливат върху нея и голяя започва. Когато се нахрани, скелетът на злощастното насекомо просто се изхвърля на земята, листата се разтварят наново, изпомпва се още лепкав сок и започва новият ловен сезон. Така русянката оцелява и получава хранителните вещества, от които се нуждае. Има видове, които дори са развили уста, към която насочват жертвата си, нали, за по-бързо разлагане. Разбира се, те се срещат единствено в Австралия. Ако видеото ви е харесало, оставете по един палец нагоре в подкрепа. Ако ли не, натиснете съседния до него бутон. Но пък ако искате да ударите едно рамо в това, което правя, споделете го в социалните мрежи или цъкнете бутона Thanks отдолу. Абонирайте се супер лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка ей тук горе и маркирайте една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да запълните съзнания и други интересни факти. Няма проблем, цъкайте бързо на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!